Дай. До него. До него, да. Много каптини има тук. И ще спрат, да, аз. Не, нека мине тук. Ей тук да мине. Дай много вода, ще забил водата. Вода има, аз век. Дай. Да. Да. Кой си може, си може. Това е положението, малък. Видели? Ама не пуснах хичкаста, а ти, като те пръсна те гледам, ти беше глуп. Кой си може, си може. А бе, на страшен ли? Не, той е нормален, бе. Това ти топъл да се няма. Бейра вика страшен ли? А там бе, мога да се скачи лек. И може. Не, лекичко няма, само на газ. Кай, Васко, некой да те вижда, кога ще се... Дай, газ, малък! Газ! Това изпише асфалта, бе. А? Това изпише асфалта. Абе, лицето ми стегна. Екстра си. Давай. Ама ще мине, бе. Давай, ръчка. Газ! Ще мине другия път. Защо пускаш гъста, човек? Винаги като пускаш гъста, какво става? От тази страна, от друга страна. Я мини до него, бе. Няма, мини. Мини ръчка там до него. Много начин ще влезе. Абе от другата страна, бе. Да е по-здраво. Няма, да се късаме да екшен. Те, шфаш ще бе, пускаш гъста, аз те усещам. В момента как забие и пускаш гъста. Има ли значение, че той е по-лек? Има, ама трябва газ. Аз го закъсна, как ще ги вадим? Дай малък саръчка оттам. Там ли извадиш на там ли, а? И да там трябва много превръзваш. Ами отпред няма къде да закачи бомбандер. Сложи на първа ръчна. Ама не ще сложи с това жълтото. А? Давай. Толкова може да кажеш, Виж, ама ти като няма сега няма вода, бе, брат. Виж, толкова може, да се не... Почвам да си ядосвам, бе. Ти малък, като минава все едно да има вода. А от него тук минаваше, той вика суговото, бе. Гледай сега какво става. Май ще се връщам през гората. Да, и аз. Сега си е това майката, тук са въжета. Чакай. Не трябваше ръчки, защото отцепи въжета отдолу. Това здраво ли? Здраво е! Върни Деничо. Абе тук не питай дали е здраво, всичко е здраво. Само имаш право на огледалото. Кое? На огледалото имаш право. Дай ми замери се на захар на такова. И що не го гасиш? Гаси го. А? Викам, гаси го. Що? Защото на метода не загрее. Не го получиш къса. Нека почва да буксуваш къса. Дай на първо. Дай предна направо. Дай, гаси. Не!
Така го забива много яко. Нека удари пътя, ли? Забива го много яко така. Дай малко напред ти. Дали слоби? Не, така го забиваш и го вкараш. А? Така те забива. Ще от друга страна, озреш тук, кой от друга страна. Там обаче на ролбара трябва да видиш някъде, къде не го откъсате. А? Как да ви тук?